Цялата съдийска комисия ще оценява представенето на състезателите и техните любимци. И двамата имат отлична екипировка. Кучетата се справят на ниво с претърсването. Но кой от тях ще бъде победител, ще разберем след малко при награждаването. Двамата участници приключиха своето представяне. То бе отлично и съдиите са затруднени при взимане на решение. След минути започва и награждаването. Голямата награда за победителя в индивидуалното класиране е руска пушка ИЖ-27. Нека сега проследим кои са победителите в финала на турнирите за кучета, работещи със стойка, по правилата на Свети Хуберт за купата на НЛРС СЛРБ. Днеска състезанието за щастие мина без жертви, всички са живи и здрави, няма нито участници, нито кучета пострадали, защото играе се с оръжие, може да стане всичко. Разбира се, истински добър денят ще бъде само за един човек, който вземе голямата награда днес. Всички останали, нормално е, няма да бъдат дотам доволни. Но така е във всеки един турнир. На трето място в отборното класиране се класират господин Георги Балджиев и господин Петър Балджиев, представители на Ловно-рибарско сдружение град Пловдив. На второ място се класира отборът на Иван Ганчев и Тончо Милев от сдружението Домакин Димитровград. И шампионите в отборното класиране днес са господин Петър Ветренски и господин Любомир Нориев от Ловно-рибарско сдружение град Пазарджик. Браво! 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 Браво на наградите! И сега предстои обявяване на индивидуалното класиране. На трето място се класира господин Петър Ветренски с Курцхар Ди Корон от Ловно-рибарско сдружение град Пазарджик. На второ място се класира господин Денислав Николов с Пойнтер Удо от Ловно-рибарско сдружение град Исперих. Шампиона на днешното състезание господин Тончо Милев с Драдхар Илекс от Ловно-рибарско сдружение Димитровград.
главния съдия. Ето какво ни каза малко след награждаването победителя, който спечели купата на Националният ловно-рибарски съюз. Приключи един успешен състезателен ден. За мен празник беше за всички колеги. В крайна сметка аз имах щастието да бъда победител в турнира Сен-Хубер за ловци с кучета, с моето куче Илекс фон Фусберг. Получи се много добър състезателен ден с много добра организация, благодарение на община Димитровград, на ловното дружество, на колеги от дружинките, които помагаха. Имахме щастие един да бъде много добър, с много добро време, предразполагащо към добра работа на кучетата. И най-радващо е, че голяма част от тях вече са произведени в България. Участниците, има които вече са няколко години, също и млади колеги с опит, което дава и доста по-високо ниво на турнира. Нека видим какво е мнението на един от главните съдии за протеклото мероприятие и нивото на включилите се състезатели. Ами приключи поредното републиканско състезание на Свети Хуберт. Участваха 17 състезатели с 22 кучета. От година на година виждаме както нови състезатели, които идват и се увличат, и то добре владеещи кучета си, така и състезатели, които вече четвърта-пета година показват една завидна рутина. Определено аз смятам, че нивото на този турнир се повишава. Надявам се, че все повече и повече наши ловци ще участват в тези състезания и все повече и повече като кметове, както е Димитровградския, ще подпомагат такива състезания. Защото работата с кучетата, отношението към дивеча е част от ловната култура, а ловната култура е част от общата култура на една нация. Дали са се оправдали очакванията на организаторите за протеклото състезание, ще ни каже техен представител. От страна на организацията мисля, че мине на добро ниво състезанието, бих казал много добро. Има какво да се желая по отношение на усъвършенстване правилника, по който се провежда състезанието. Терена, който е подбран за днешното състезание, е типично местопитание за Кулхитски фазан, намира се в района на ловно-рибарска дружинка Горски извор, дружение на ловците и риболовците Димитровград. Това, което мен ме радва, че всяка година участниците демонстрират се по-високо спортно майсторство. Държа да подчертая, че целият отбор, който ще представлява България на световното първенство в Словакия, което предстои буквално след няколко дни, е изцяло от ловци, които са членове на Съюза на ловците и риболовците в България. Днес в днешното състезание трима от тях участваха и както не е изненада за никой от присъстващите, се класираха на призовите места. Важното е в случая, че те са ловци, които трябва да дават пример на всеки един ловец за ловна етика, ловна култура. Точно това е целта на този турнир и спецификата на точно на това изпитание, че трябва да възпитава в овците ловна култура, правилно боравене с оръжието, добра дресура на кучето, хуманно отношение към дивеча и към природата. Финала на турнирите за кучета, работещи със стойка по правилата на Свети Хуберт, за купата на Националният ловно-рибарски съюз, приключи. Участниците си пожелаха успех на турнирите следващата година и много слука на ловните полета.